Във френския революционен календар, въведен на 22 септември 1792 и валиден до 31 декември 1805 година, периодът между 19 юли и 17 август се нарича Термидор. Името на 11-я месец от този календар е измислено от френския поет и революционер Фабре де Глантин, който заради обичайния климат по това време взима за корен гръцките думи термос, означаваща горещ, и дорон, т.е. дар. Като привърженик на Дантон и Марат, гражданинът де Глантин споделя тяхната съдба и завършва земния си път на гилотината. Дали ако е знаел, че на името на измисления от него месец ще бъде кръстено едно упадъчно по всички линии блюдо, горкият поет е щял да бъде щастлив? Не можем да знаем, но според една от легендите ястието се появява именно по време на Великата френска революция, малко след като отминават вълненията от терора, чиято жертва стават всички монархисти и противници на революционните идеи за братство, равенство и свобода. Споменатото предание разказва, че омарът Термидор за пръв път се сервира по времето на банкет в чест на Наполеон, състоял се през този месец. Блюдото е наистина израз на декадентство, защото се състои от месо на омар, извадено от черупката, сварено в сос от коняк и жълтъци, върнато после в разполовената черупка, посипано след това с настъргано сирене груйер, запечено на фурна и накрая гарнирано с черен хайвер и гъши дроб. Друга и по-вероятна версия за произхода на наименованието е свързана с театъра. На 24 януари 1891 г. в Комеди Франсез в Париж се състои премиерата на противоречивата пиеса на Викториен Сарду «Термидор», посветена на Френската революция. В чест на първото представление готвачът Леополд Етиен Мурие създава ястието, кръщава го на пиесата и го поднася на актьорите и театралния екип в своя ресторант Шемари. Спектакълът има съвсем кратък живот и заради съмнителното си съдържание, в което се критикува френския революционер Максимилиан Робеспиер, е игран само 3 пъти, като при последното представление се стига до размирици в публиката, които налагат намесата на полицията. Омарът обаче вече оставил своята следа и други готвачи като Огюст Ескофие го забелязват и усъвършенстват. Ескофие включва рецепта за ястието в една от своите готварски книги, публикувана през 1903 година. Сега ще попитате защо през януари ви разказвам за един специалитет, кръстен на летен месец. Това ни прехвърля от другата страна на Атлантическия океан, където ястието пристига в началото на миналото столетие. През 1907 година той е включено в менюто на ню-йоркския хотел Никърбокер. 8 години по-късно започват да го сервират в Уолдорф Астория, а през 1917 в Делмоникос. Интересното е, че още през 1876 година в това заведение, основано през 1827 от двама братя швейцарци и смятано за първия луксозен ресторант в Съединените щати, е създаден подобен специалитет, наречен Омар Нюберг, който се сервира и до днес. Добре известен факт е, че омарът не винаги е имал репутацията на нещо луксозно и скъпо. Около времето, когато първите пилигрими пристигат в Северна Америка, омарите са били в изключително изобилие в североизточната част на крайбрежието и в Канада. И може би дори са били сервирани на първия ден на благодарността. Дори през 40-те години на 19 век ръкообразните са били ефтини и са се смятали за подходящи за затворници и бедни чераци, а не за високопоставени личности и богати земевладелци. В Европа обаче е било точно обратното и омарът е бил наистина луксозна храна. В САЩ привлекателността на омара като деликатес започва да расте с разширяването на железниците през 80-те години на 19 век, след като с консервираният омар изведнъж може да пътува безопасно до други щати и хората във вътрешността на страната до толкова развиват вкус към него, че пътуват на почивка до щатите от Нова Англия, където да похапнат прясно месо от омар. Естествено, цените и репутацията на ръкообразните се покачват. Когато през 1917 специалитетът, за който ви разказвам, се появява в менюто на Уолдорф Астория, цената му е $1,75.
Днес обаче няма да го намерите за по-малко от 50-60 долара. Ако тази цена ви се струва прекалено соленичка, нищо не пречи да си сготвите един омар дома. Рецепти има в интернет, като някои варианти включват домати или от червен пипер, други са с английска горчица, а трети с сос бернез, сгъстен със сметана. Да ви е сладко!